Света гора и българските светини винаги са привличали интереса на нас, българите, и с онова, което може да се види, но разбира се и с някои свои потайности. Разбира се, потайностите, колкото и да са пикантни, не са най-важното нещо, но са пък част от пейзажа. Една изключително интересна книга, Зограф огнище на българския дух, излезе наскоро. Нейна автор е Илко Шивачев, следващия ми събеседник. Добър вечер. Добър вечер. Бивш консул сте в Солун, т.е. да поясня за зрителя, да. Генерален консул. Това е човека, който всъщност най-ясно има поглед върху това, което се случва с българските светини на Атон. Нали така? Тъй като опитвал съм се. Най-близко. Да. Кое ви провокира да напишете тази книга? Ами, ще започна първо с една благодарност. Благодаря за поканата и да участвам в едно от малкото патриотични предавания, които имат за цел не само да изяснят някои исторически събития, не до там известни на широката публика, но и да дадат своя принос в преодолението на голямото разделение сред българския народ. Благодаря. Благодаря и аз. Книгата я написах на базата на спомени и преживявания, като генерален консул е преди това, имам едно посещение в манастира. С мотивацията, че това, което съм видял и преживял, трябва да стане достояние на по-широк кръг публика. Защото, както казвате, великите, скрипта манет, това, което се напише, то остава. Всъщност, моето посещение там беше първо през 1992 година. Бях командирован от тогавашния министър-председател Филип Димитров. И когато отидох там, разбрах, че това е едно духовно огнище, една сериозна историческа крепост, духовна, културна, православна на българския народ. И след това така се случи в моята биография, че след 3 години ме назначиха за генерален консул в Солун и в моите функционални задължения вече присъстваше Зографския манастир и грижата за неговото подпомагане, развитие, и положих усилия в тази насока. Всъщност, говорите за едно време, в което Зографския манастир наистина е в доста тежко и така икономическо положение. Сградния фонд една част е така пред разруха, малко монаси. Да. Когато и всичко това, извинете, че ви прекъсвам, 92-а и 3-та, мисля, че гръмва скандала с пайсивата история. Да. 92-а година, когато отидох, монасите бяха общо 5. С игумен дядо Евтимий, което е по каноните на Света гора и Светогорския устав на Йоан Цимисхи, е минималното количество монаси, които могат да управляват и стопанисват един светогорски манастир. Тогава в своят доклад до правителството бих тревога, че има реална опасност, още повече 2-3 от монасите бяха на пределна възраст, има реална опасност отново да поставим под съмнение българския характер на манастира. Тоест, практиката е такава, че когато броят на монасите спадне под 5, вече управата на Света гора може да изпраща, командирова други монаси от други народности, които се заселват, а вече тази народност, от която са монасите, тя определя и евентуалния избор на ръководството и на игумен. Тоест, ако повечето са румънци, те ще изберат румънски игумен. Или ако така, повечето както са гърци, 60-те години някъде. Както има такъв случай през 60-те години.
Тогава, за моя радост, тези неща върху доклада беше погледнато сериозно и се предприеха стъпки и мерки съвместно с Светия Синод на Българската православна църква да бъдат подбрани и изпратени няколко души монаси, които да попълнят монашеското братство. Трябва да се отбележи, че и досега проблема с монасите и в България е много сериозен проблем. България е повече от 200 манастири, тогава имаше не повече от 80 монаси. Тоест на 3 манастира един монах, което може да бъде само безпокойство. Но сега, слава Богу, в Зограф са доста повече. Тоест няма сега болния критичен... Сега в Зограф са повече, те са над 40, техния брой непрекъснато расте. Не може да се каже колко са точно, защото една част от тях са послушници. Но мисля, че в момента са над 45, докато което вие... е радостно. Докато вие сте генерален консул, гръмва скандала с това, че да, Паисиевата история е изчезнала. Има фотоси, които и вие ни предоставихте. 98-ма година от връщането на Паисиевата история, когато да, Петър Стоянов... Аз съм участник в това връщане. Точно така. Редно ли беше да се случи? Ами, все още това е спорен въпрос. Ако трябва да споделя моята позиция, аз лично бях против връщането на историята и го казах и на президента Петър Стоянов. Но това е един много спорен въпрос. Не могат да не бъдат уважени и неговите аргументи, които бяха свързани с две основни обстоятелства. Първото е, че историята принадлежи на манастира. Тя е завършена от Паисий там. И това фактически е черновата на Паисий, преди той да започне да изготвя собственоръчно преписи, които да разпространява своята апостолска мисия в България. Второ, много спорен е начина за нейното връщане в България. Аз не наричам това кражба, връщане в България, защото през тези години, откакто е основана новата българска държава и по времето на Балканските войни, и по времето на Първата световна война и Втората световна война, когато е имало мащабно българско и военно присъствие на Халкидическия полуостров и на Света гора, винаги е бил поставен от българската общественост въпроса къде трябва да бъде тази книга. Дали да бъде в манастира или да бъде в София в Националния исторически музей. Даже има, ето един такъв епизод, монасите и игумена дядо Авросий, вече притиснати много активно от гръцката държава и нейните органи, те направиха пътека до София, до най-високо ниво, за да искат да им бъде върната историята. И когато отидоха при покойния президент Желев, той им каза, не, няма да ви върнем, историята трябва да бъде в София, в Националния исторически музей, защото в Зографския манастир ще я гледат 7 души, а в България ще я гледат 7 милиона. Нали? И в това има логика. Но аргументите, аз няколко пъти беседвах, даже той в един момент тръгна да ми се кара с президента Петър Стоянов. Беседвах с него и уважавам и неговите аргументи, свързани и с начина на добиване на историята, което де-факто си е на една секретна операция на тайните служби на България, така наречена държавна сигурност, първо главно управление. И с тази операция историята беше върната в София. За съжаление, тя нямаше как да бъде изложена, именно поради начина на връщането, и престоя 10-на години в касата на началника на първо главно управление държавна сигурност. След което я връчиха лично на Божидар След Димитров, което, а той съчини една много интересна история. Да, попадна при секретарката, Божидар ми е разказвал. Не, изобщо не е така, да, това да, са на Божидар митовете, Бог да го прости. Да, не, Божидар тя е лично отишъл с протокол, точно така, нали, със служител приемо-предавател, протокол музея, и така нататък. Да.
Няма значение. Тук... А въпросът обаче, понеже вие сте, така аз имах също шанса да отразявам връщането на историята, но като журналист вие сте бил в кухнята на нещата. Не издънихме ли ние, казвам ние, българите, изчезването на историята? Защото знаем, че службите подменят там с едно нескопусно копие, да, което вижте, го подхвърлят в библиотеката. Тук... Имам чувството, че хората, които са участвали по някакъв начин, са били съпричастни към изнасянето на историята, после някакси катарзис ли преживяха и 92-а година оповестиха, че историята открадната. Вижте, тук засягаме една тема, която е много типична за обременената ни народа психология. Това е темата за предателството. Тя е широка, могат да се покажат и да се докажат с много случаи от нашата история. В конкретния случай историята беше върната в България в около Николден 1985 година. Гръцката държава около 10 години си няма и хабер за това, по-малко 10 години, защото този ръкопис за гръцките специалисти не е от особено значение. Той е бил от значение тогава, когато го пише Паиси и се създава оръжие срещу Мегали Идея и погърчването на българския народ. Тогава е имало изключителна важност, както и до сега, разбира се. Но 92-а година, когато у нас течаха така наречените процеси на промяната, в едно предаване при Иван Гарелов Панорама, Петър Митанов заяви, имаше едно предложение тогава от посолство в Атина към министър-председателя Димитър Попов, историята да бъде взета, нали, с благословията на ръководството на Зографския манастир и да бъде изложена в Софийския или в Националния исторически музей в София, за да може да бъде предмет на поклонение на много хора, както Божидар го направи. Ученици, студенти, българи. И тогава в това предаване, за мен е ни в клин, ни в ръкав, Петър Митанов заяви, че няма как историята да бъде дадена от зографските монаси, защото този екземпляр, който е там заключен в и запечатан в една прозрачна пресклигасова кутия, е фалшификат, копие, изготвено в лабораториите на Държавна сигурност. Само да поясним, че Петър Митанов, за съжаление, не е сред живите, но е един от така водещите реставратори, които работят точно преди 89-та, да, имах... в Зографския, да, манастир, и той е така, имах честа там случайни, да го познавам, хора не се пускаха. Да, даже в определени моменти имахме много добри отношения и много добро сътрудничество. Той е изключително талантлив реставратор и той е един от участниците в екипа, на който е възложена на времето задача да изготви въпросното копие. Концепцията тогава е, нали, много се писа и в интернет, и книги се издадоха. Концепцията е била, че трябва да се замени оригинала на Паиси с подходящо копие. Голямата пречка е хартията, тъй като тогава светогорските манастири са закупували хартия за своите нужди от Виена. И тази хартия е много специфична. Нали? Тя е произведена някъде 1750 година в Виенската фабрика с един много специфичен воден знак. И не са били в състояние да осигурят такава хартия за изготвяне на фалшификата. И поради това се взима решение не просто да бъде подменена, а да бъде и запечатана в тази
въпрос на прозрачна плексигласова кутия. Да не си личих. За да няма достъп до нея. Тя беше отворена, когато аз за първи път я видях, дядо Пахоми ми я показа. Викам, дядо Пахоми, искам да видя историята. Ето ти историята. Тя беше в тази кутия, занитена, и никой не може да има достъп до нея, защото трябва да разбие кутията. Както се казва, това е минала история, която общо взето, нали, приема, че е приключила. Ръкописа е в зограф, но една история, която също интересни снимки публикувате. Как да кажа, официализирането на килията на Паиси, поставянето на паметна плоча в Хилендарския манастир, който е сръбски всъщност. Да. По-настоящем, така както е бил и през Средновековието, това, че през османския период е бил български, е, нали, част от историята, но знаем от началото на 20 век се връща в сръбски ръцета. 90 и някоя година вие нарабвате плочите и отивате в Хилендар да ги монтирате. Всичко... Колко лесно беше това нещо? Да. Ще разкажа. 95-та година, септември месец, бях вече в Солун, назначен като генерален консул, и една седмица след назначението отидох да посетя зограф. Аз винаги съм разглеждал зограф и Хилендар заедно. Разбира се, зограф е българския манастир, но Хилендарския манастир няколко века е бил български с български монаси, и той е също свързан не по-малко с историята на българската култура, българското просвета. Ето това е плочата. Те бяха две, защото идеята беше, и това е нишата, в която това е килията на Паиси, това е нишата, в която поставихме плочата с моя помощник инженер Борислав Павлов. Колко лесно беше да ви дадат това разрешение сърбите? Така, нека да разкажа. Ето тук долу са и нашите инициали, понеже със собствени средства сме ги направили, без никакво разрешение. Ще разкажа. ИШ и БП. Илко Шивачев и Борислав Павлов. Та, когато отидох в манастира, много ми беше интересно, защото много бях чел, и там достойно и много гостоприемно посрещна игумена. Това е архимандрит Мойсей Шаркович, който, да кажа, може би те ще го канонизират един ден като сръбски светия, е с изключителен принос за укрепването и развитието на Сръбската православна църква. Проведохме един около един часов разговор. Той, основната му цел беше да разбере какво ми е отношението към Сърбия, към сръбския народ. По принцип той е положително, те са наши православни братя. И в един момент той ми казва, аз поделих, че, което съм посветил тази книга, най-големия брат на моя дядо е лъчанския владика Климент, Григорий Шивачев, и аз поделих, че съм от род на владишки род, което той много благословно погледна. Това и в един момент ми зададе така разко въпроса. Вика, ти какъв генерален консул си на България? Ми казвам, сега застъпвам. Тук знаеш ли, че е килията на човека, който е написал вашата история? Казвам, зная, и затова съм дошъл, искам да видя килията. Ние сме запазили. Аз държа много тя да бъде съхранена. И тогава просто ми се роди тази идея. Казвам, дали не може да поставиме паметна плоча в нея. Разбира се, давам своята благословия. И така се стигна. Не е имало никакъв проблем. Другия, който много помогна, и мисля, че той беше с чудесно чувство и отношение към България, е иконома отец Василий. Тук имам снимка с него при плочата, който присъстваше на срещата. Той веднага ме прегърна, заведе ме в килията, показа ми. Килията общо взето е така, както е на снимката, и освен това, както е изрисувана в портрета на Мърквичка.
Всъщност, когато казвате килията, явно нашите българи след освобождението и те са знаели, защото не случайно и тази снимка си позволих да сложа редом с вашите, моите от 2002, професор Топалов, тогашният посланник в Атина, да, показа точно личен автограф, т.е. личен почерк на Иван Вазов, се предполага, да, с неговото стихотворение, да, Паиси, пред лампа жумяща пишеше наведен. Да, и това е... нещо стоеше по това време. Да, и точно затова искам сега да ви попитам, твърди се, че тази килия вече е затворена и плочите са махнати? Аз нямам информация, тъй като по стечение на обстоятелствата не съм посещавал Хилендарски манастир от 2003 година. Тук показателно и ще бъде интересно на зрителите. 2004 година там избухна много голям пожар и изгоря крилото, където беше килията на Паиси. Като интересно обстоятелство може да се посочи факта, че единственото запазено от крилото беше килията на Паиси. И това го научих от сърби, които са посещавали манастира. Аз не съм посещавал, не зная какво е станало, каква е съдбата. Няма да бъде добре, ако българската държава не се грижи както за килията, така и за поставените паметни плочи. А на финала на нашия разговор, който разбира се може да обеме няколко предавания, да, трябва ли, защото много често се казва, това е духовна територия, това е църковна, не трябва държавата да се намесва. Трябва ли българската държава да се грижи за светини като Зограф и за българската памет в Атон? Ами, моят отговор, че не само трябва, това е задължително. Много малко неща. Ние живееме в трудни времена за България и българския народ. Живееме в времена разделни. Свидетели сме ето и днес на едно изключително разделение на нашата общественост. И много малко неща могат да ни обединят. Затова съм написал и тази книга. Това е една от малкото светини, едно от малкото огнища на българския дух. Както историята ни обединява, част от историята е Зографския манастир. И не случайно от дълги години, поне от както 1988 година, 81 година, постъпих в Министерство на външните работи. Има грижа. Това е един от въпросите, който винаги се поставят на ниво двустранни отношения. И в определени моменти, в зависимост от конюнктурата, българската държава е полагала грижи. Но за мен това е задължително. Много благодаря за този разговор. С удоволствие. Ще се радвам да ни гостувате и по една друга ваша интересна и любима тема, която, за съжаление, много не се говори в българското обществено пространство, за забравените българи в Северна Гърция, но за това някои от следващите предавания ще се радвам. Аз съм на разположение. Благодаря много. Благодаря и аз. С това днешната ни среща завърши, уважаеми зрители. Ще се видим отново и идната събота, както обикновено, телевизията Евроком, 7 часа вечерта, събота.